Днес в архивите разказват заедно с Толи Чорбаджиева от Държавен архив Русе. Ще се върнем назад във времето. Този път ще говорим за една емблематична фигура, за Йосиф Ценков, патриарха на българската естрада, роден в Русе. Точно така. И на 7 ноември се навършва годишнина от неговото рождение. Той е отгледан в богато и аристократично семейство, а днес, където е била родната му къща и е живял до 7 годишна възраст, е означена с паметна плоча. Той още на 6 години започва да свири на пиано, а на 11 съставя първата си композиция. На 15 години заминава за Истанбул, Цариград, където учи в Робърт колеж и където за първи път открива баскетбола като своя страст. Той е сред основателите на баскетболният отбор Атлетик Слава 23, съосновател е на националния отбор по баскетбол мъже. След това на 19 години завършва първа мъжка гимназия и следва право в Софийския университет Климент Охридски по настояване на баща си. Още като студент написва първата си песен, това става през 1930 година. Песента се казва "Ела с мен в Хавай". Автор е на първите български оперети, валсове, танга, фокстроти, румби. Назначен е също така за главен композитор на театър Одеон. За съжаление, по време на бомбардировките над София, партитурите на повечето му произведения, като Майя, Жоана, Продадена любов, Дръж се, Жужи и много други са унищожени. След 9 септември 1944 година за Йосиф Цанков и семейството му, той тогава вече е женен с дъщеря, настъпват тежки дни. Новата власт отхвърля валсовете, балета и изобщо музиката, която той твори като буржоазни. На мода излизат работническите маршове и бригадирските песни. И тогава Йожи не се вписва в новата обстановка, като отказва да пише по поръчка, да композира за новата власт. Не става и партиен член, въпреки че е подложен на натиск от страна на партията. Бил е толкова голям, че е можел да си позволи да бъде независим. Вследствие на това му е отнето правото да се нарича композитор. Вече не се слушат неговите оперети, по локалите не се пеят неговите песни. Назначен е на държавна работа едва през 1951 година, когато в България гостува Рам Хачатурян. Йосиф Цанков е автор на над 500 произведения. Един бал не е могъл да мине без песни като "Концертно танго", "Фантазия", а неговите песни печелят награди и конкурси, като са изпълнявани едни от най-известните български изпълнители. Негови песни са в репертуара и от световно известни изпълнители, като Жозефин Бекер, Йосиф Кобзон, Жилбер Беко и много други. Той е също така един от основателите на Радио София през 1936 година, като детските и музикалните предавания са по негова идея. От 1951 до смъртта си работи като отговорен редактор в музикална редакция Балкантон. Той е изключително запален филателист и е притежавал една от най-богатите колекции у нас. Умира на 21 октомври 1971 година, няколко дни преди да навърши 60 години. Благодаря ти. Само искам да допълня, че той е бил и волейболист и създател на женския волейбол в България.